На старта е Иван Пърпов от автомобилен спортен клуб Скорпион. BMW 30, надявам се вече разбрахте, че това е водеща марка, но още веднъж наблюдавате атрактивното изпълнение на Веско Стойчев. Ето го Иван Пърполов на вашите екрани. BMW E30. Сравнително добро изпълнение. Разбрахте вече от нашия гост коментатор, кои са основните компоненти, по които тримата съдии, да ги повторя още веднъж. Стефан Петров на линия, Разман Фратияно на стил и Рика Ван Готъм на ъгъл оценяват участниците. Тук видяхте един от конусите леко пострада. И автомасла тип-топ. Така, ето и част от публиката, която има късмета да е на сянка в този много горещ зимски ден в Пловдив. Над 30 градуса повтаряме температурата на въздуха. Разбрахте колко е пък в самите автомобили, където са и пилотите с тези доста спарващи гъщеризони, но така е. Ето сега и втория тур на Иван Пърколов от автомобилен спортен клуб Скорпион с BMW E30. Този път малко по-предпазливо, по-точно. Изпълнява хипнозоната. Да, сравнително добро изпълнение. Видяхме по-голяма част от участниците в клас Pro 2. Минаха и двете дами, Рая Горанова и Кристалина Стефанова. Явно и при тях напрежението и адреналина се взеха връх. След Иван Пърпалов очакваме сега още един много интересен и, бих казал, основен фаворит за победата тук в клас Pro 2. Пламен Петков с номер 19. Той какво ще ни покаже. На старта е Пламен Петков. С номер 19 Пламен Петков от автомобилен спортен клуб Търново Моторспорт Алпина 09. С BMW E30, виждате го на вашите екрани, започва своята първа обиколка, като е един от фаворитите за крайния успех според специалистите тук. Е последен. Техника. Браво на Пламен Петков. Не напразно още в първия кръг да снимам, показва, че с големи претенции, докато наблюдавате повторението на неговата първа обиколка, ще ви съобщи и постиженията му. Той завърши на трето място в генералното класиране в румънския дрифт шампионат преди две години, за 2016-та. Също е трети в генералното класиране на българския национален дрифт шампионат за 2017 година в клас Pro 2. Така че с много призови класирания и с амбиции винаги за челните места, както между прочим всички състезатели, но все пак, освен желанието, трябва да има и доста умения, разбира се, и късмет в някои от случаите. Първи сиръп, Пламен получава 61 точки. Сега втората обиколка да видим на Пламен Петков. Финал за автомобил с номер 19. Пламен Петков от автомобилен спортен клуб Търново Моторспорт Алпина 09. Със сигурност отново ще играе ключова роля при определение на призьорите в клас Pro 2. Във втория кръг от националния дрифт шампионат, който наблюдавате пряко по B1B Action TV от трасето на международния панаир в Пловдив.
Това са квалификации, повтарям още веднъж, финалните битки. Бателите са в неделя, в следобедния ден. Надяваме се времето да бъде малко по-благосклонно, както към състезателите, така и към публиката. Да е малко по-прохладно. Сега обаче продължаваме напред с следващия в стартовия списък. С номер 93, това е Димитър Стоилов. От автомобилен спортен клуб Буила. Също с BMW E30. Стабилна, бих казал, първа обиколка. Стабилен той бе и в свободните тренировки, има възможност да го наблюдавам, както и повечето от състезателите. Но, както каза и нашия гост коментатор, наистина тук напрежението вече, когато започнат истинските битки, явно взима връх и не всички показват максимума на своите възможности. Тези обаче, които издържат на напрежението, наистина получават по-висок точков ефектив. Получен от целите и утре това ще предопредели мястото им. Стартиране в финалните битки. Още една възможност сега. Дойде начало на втората обиколка на Димитър Стоилов от автомобилен спортен клуб Буила с BMW E30. Компактен, много прибран. С излишно движение. Също ще получи висока оценка за линията си. Като Стефан Петров е много стъпна съдя. Добра. Е толкова добро представяне на Димитър Стоилов. Още 10 участника останаха в този първи клас Pro 2. За квалификациите на българския дрифт чемпионат. Следващия възписък с номер 313 е Нетко Бозаджиев. На старта е Нетко Бозаджиев. От Сбирстейн Рейсинг Тим. Така също с BMW E30. Модификация M62 B44 компресор. Също с доста стабилни постижения. Ще чакаме все пак да стартира Нетко Бозаджиев. Ето го вече в началото на своята първа обиколка, много атрактивен. Започва доста мощно, без пестене. Ето добре се справя. Лепота успява да се справи с мощния си автомобил. Добра първа обиколка за Нетко Бозаджиев. BMW E30, неговите постижения. Второ място в финалния кръг на дрифт чемпионата България 2017, но в клас Pro 2, докато наблюдавате за Ваня Педан с неговата първа обиколка. Също трети в генералното класиране, а там има едно първо, едно второ и едно трето място в дрифт чемпионата България 2014 година в клас 3, както и многобройни участия в дрифт шоу у нас и в съседните страни, така че с доста богат опит Нетко Бозаджиев с номер 313 с BMW E30. Надявам се и втората обиколка да бъде на ниво. Ето е и ново начало. Тук обаче малко загуби част от сферата на си от скоростта. Веднага се опита на лакса.
стабилни и дълги гонки, надявам се със сигурност. Ще е в първата половина на класирането в този клас Pro 2. Ако Бозоджиев с BMW 30 от Вистин Рейсинг Тим. Следващия в списъка е Мартин Николов с номер 83. Същата малка автомобил BMW E30, който пък има добри спомени от морската столица. Ще изчакаме да го видим сега. Точно така, ето 83-ти номер Мартин Николов с BMW E30. Също бе много стабилен до субботните тренировки днес преди обед. Може да си представите от кога, уважаеми зрители, са на пистата тези пилоти още от сутринта. Добра първа обиколка. Казах, че има добри спомени от морската столица, тъй като през миналата година спечели първо място на картинг писта Варна. Левиница, в Федричен формата за 2018 година. Допада му това трасе на картинг пистата в морската столица. Разбира се, тук също се справя стабилно. Сега ще видим втория на тур. Неговите точки от първия му квалификационен рън са 78. Аплодисменти за Мартин Николов. На финалния кръг през 2018 година в град Варна той зае първо място. Виждате сега в старт зоната. Подгрява следващия участник. Отново виждаме сега номер 83 Мартин Николов за втория си тур. По същия сценарий. Също добър ъгъл тук направи. И стилът му е стабилен, така че би трябвало висока оценка от тримата седи да получи състезателят с номер 83 Мартин Николов с BMW E30. Мартин Николов е тук с подкрепата на Komatsu Truck, Midland Swiss Quality All България. Следващия в стартовия списък е Иван Станков с номер 60. Ето две години положи, че турбо ще сложим тая кола. Айде бе, човек! Поне! Поне Faster Car Shop дава турбо тази година в клас Pro 2. Слагай стикерите и Faster дава на турбо. Главната организаторка Ваня Стефанова поддържа градуса на публиката с шиги и закачки между състезателите и участниците в надпреварата. Видяхте след две стабилни епохи на Мартин Николов. А сега да се насочим нашето внимание към Иван Станков с номер 60. Поредният състезател и представител на автомобилен спортен клуб Скорпион. Вирщин Рейсинг Тим. Също с BMW E30. И той е стабилен в трите компонента. Добро представяне на Иван Станков. От призовите му класирания, второ място в първия кръг на дрифт шампионата на страната през 2017 година. Също добро представяне. Разбрахте, че вече автомобилен спортен клуб Скорпион е един от водещите в страната с доста атрактивни, стабилни състезатели. Както каза и нашия гост коментатор, така групичка от добри пилоти, скромно казано. Това, което вижда, е само малка част от публиката. Основната
горните нива на този закрит паркинг, откъдето мога да наблюдават амфитеатрално шоуто, което се случва буквално пред тях. Очакваме сега и старта за втората обиколка, ето и не е начало. Иван Станков този път доста по-агресивно навлезе в нея. Тук обаче два от конусите станаха жертва. Ето за миг наруши ритъма, направи шоу и за публиката. Атрактивен състезател. Ще се окаже, че май всички представители на Скорпион са такива. Така не успя да изпълни голяма част от упражненията и със сигурност ще бъде доста ощетен сирийския състав. Насочваме се към следващия състезател в стартовия списък. Това е Георги Казаков с номер 8. Също от автомобилен спортен клуб Скорпион. Това е отбора с най-много представители в този клас Pro 2. Павел Искровски е дебютант в нашия шампионат. Този уикенд е неговото второ участие. Също с доста престижни класирания през годините. През последните 3 години най-вече. Ето тук сега наблюдаваме грешката, която направи Иван Станков, която ще го лиши от доста точки в трите елемента, които оценяват съдиите. Сега обаче да се насочим към Георги Казаков с номер 8. Всъщност не. Казаков с 47 номер виждаме на вашите екрани. Павел Искровски. Казаков може би по-късно ще стартира, но дори няма да стартира. Сега отделяме внимание на Павел Искровски с БМВ, също е 36. Предпазлива би казал първо обиколка. Ако може някой от маршалите да оправи едно от знамените на 393 Уорф, еко е полегнало. Още веднъж. Това е Павел Искровски с номер 47. Е 36. И сега все още няма записани призови класирания, но се надявам в най-скоро време отново да запише името си сред призорите. Още трима състезатели останаха в този клас Pro 2, ако разбира се отстранят своите проблеми, може би Адам Клаудио от Румъния и Георги Казаков преди малко, който трябваше да стартира, но не се появи на старта. Мощно начало тук. Павел Искровски, това е втората обиколка, след кратко забавяне, докато бъде оправено трасето, отново един конус стана жертва на автомобил номер 47. И то явно под влиянието на адреналина, напрежението се оказа в повече. Ще видим сега. Предишния завой. Доста дълго време е пълно се от него. Със сигурност нищо няма да му бъде спестено. Казах, вече имах възможност да наблюдавам тримата серии. Много перфекционисти, страхотни професионалисти, така че няма да има нито грам подценяване и със сигурност всичко ще бъде оценено по достойнство и по най-правилния начин.
веднъж наблюдавате Павел Искровски с номер 47, който завърши първата си обиколка с BMW E36. Сега следващия състезател, видите колко рисковано и тук се завъртя. Ще на първия опасен забой, това е Свилен Колев с номер 33. Автомобилен спортен клуб Търново Моторспорт. С Мазда, рядко срещано в Дрифт шампионата. Интересен автомобил. Мазда RX 40T. Надявам се, че втората му доколко ще бъде доста по-добра от първата. Ето обичайте. Какво направи? Може би ни прецени добре. Интересен избор на автомобил. Мазда. 90% вече разбрахте, че мапата е BMW. Ето сега влиза добре във втория тур. Много по-добре от първата обиколка. Тук обаче отново, за съжаление, пропусна и не може да изпълни елемента и се насочва извън трасето. Ядосан, предполагам. Със сигурност ще бъде санкциониран от съдиите. Жалко наистина за Свилен Колев от автомобилен спортен клуб Моторспорт с тази красива Мазда, но видим сега още веднъж повторението. Грешката във втората му обиколка. Даниел Тончев от град Варна. Сега следващия поред с номер 14, Даниел Тончев на вашите екрани. От автомобилен спортен клуб Скорпион Сливен. BMW 30. Все накъсано тръгна. Така доволен е, вдигна ръка, поздравява го и публиката. Аплодисменти, добра първа обиколка на Даниел Тончев. Предпоследният състезател в клас Pro 2. Тончев от Скорпион с BMW 30 е едно от най-добрите му постижения. Петото място в Родрифт премиер. Участва в доста международни на превари. Сега е решил да покаже своите умения и тук пред родна публика в Пловдив. Очакваме втория тур на Даниел Тончев. 59 точки за Даниел Тончев. Това ще бъде оценен по достоинство. Ето го, готов. Начало и на втора обиколка е Даниел Тончев от автомобилен спортен клуб Скорпион. BMW 30. Отново много точен. На сантиметър буквално от конуса тук премина. И втората ми обиколка наистина добра. Със сигурност ще претендира за едно от челните места в клас Pro 2. Добро представяне на Даниел Тончев от клуб Скорпион с BMW E30. И след малко ще видим, ако няма някои от автомобилите, които пропуснаха старта, да се появят отново. Само един състезател остава от предвидените 27. Рекорден брой в клас Pro 2. Квалификация за втория кръг на национален дрифт шампионат. Това трябва да е Цветан Братоев с номер 30. Казвам, ако някой от Румънеца или Георги Казаков са успели да отстранят. Своите проблеми. Виждате го на вашите екрани, той започва своята първа обиколка.
областта. Неприятно за него. Със сигурност. Сега да помагат да бъде измъкнат конуса. Долу ще заложи всичко явно на втората си обиколка, тъй като първата не се получи определено. Жалко на сега за Цветан Братоев. Неговият автомобил е BMW 3M60B40, 286 коней, 400 Ньютона. Леко е досан. Пряко през трасето. Готи психически за втората сумка, което със сигурност трябва да бъде на ниво, ако иска да получи добра оценка. Ето видите, сега още веднъж ще видим заедно с вас какво точно направи Цветан Братоев. Още тук излезе от трасето, не знам, пита се може би да къси ъгъла и лоша преценка, как и да е. Мисля, че е готов вече за втория си тур. Следателя на Скорпион. Да му пожелаем този път успех. Качествено. Дългото 680 метра трасе. До тук добре. Жалко отново. Ведосва се, видите сега, един конус ще попадна от автомобила му. Загуби за миг концентрация, но все пак ще успее да завърши обиколката си. Съм това не е най-добрия ден за Цветан Братоев. Защото това е изплатен с аплодисменти. Наблюдавате построението на втората междуколка. Не видяхме единствено на старт Адам Клаудио и Георги Казаков, така че това бяха около 25 състезатели в клас Pro 2, които се бореха с зъби и нокти, би казал, за най-добро представяне на квалификацията за утрешните финали в втория кръг на националния дрифт шампионат, който наблюдавате пряко по B1B Action TV. След малко ще видим и състезателите в клас Pro 1. И Адам Клаудио, каза ги вече, въпреки някои промени, румънецът не може да стартира според предварителния график. Сега обаче го виждаме на вашите екрани с атрактивния автомобил с номер 555 и с румънското знаме, естествено. Адам Клаудио, много атрактивен от EV Motorsports, BMW E30. Вече са автомобилите в клас Pro 1, без никаква пауза. Явно организаторите държат да спазват стилно ритъма на времето и с номер 86 виждате Пламен Ангелов, който дава началото на преварата при професионалистите в клас Pro 1 квалификации. Веднага след румънеца Адам Клаудио. Пламен Ангелов от автомобилен спортен клуб Търново Моторспорт. Номер 86 с BMW E30, също с добри постижения
последните две години. Трето място в четвъртия кръг на БГ шампионата през 2017 година. Трети и в четвъртия кръг на румънския Open шампионат през 2018. Така че сериозен състезател е Пламен Ангелов. Автомобилен спортен клуб Търново Моторспорт. Надявам се тук публиката вече да се още повече посъбуди с зрелищните изпълнения. Виждате още веднъж първата обиколка на Пламен Ангелов, първият състезател от клас Pro 1 в тази квалификация. Подкрепата на Drift OD. Ето сега и втория рън за Пламен Ангелов. Доста по-агресивно този път. За съжаление не събори един от тяростите. Много изчистена линия за преминаване. Добро представяне на Пламен Ангелов от автомобилен спортен клуб Търново Моторспорт, номер 86 с неговото BMW 30. Така че не случайно тези призиви класирания в българския и румънския шампионат през последните две години показват неговото израстване и стабилното му представяне. Следващия е един от двамата братя Петкови, Петко Петков. Ако по-късно ще видим и брат му Емил. Петко Петков с номер 16. Ето го Петко Петков. От FTA Racing с BMW 46 M3. Малко по-различна модификация. Хвърля сериозно предизвикателство към брат си Емил Петков. Тук ще видим след няколко състезателя, голяма битка между двамата. Различно, както казах, от масовата марка BMW 30, това BMW 46 е с 540 конски сили. С много подиуми у нас в различни напревари е Петко Петков. Показа и днес, че дава сериозна заявка за челните места. И видим сега втората му обиколка. Поставя под напрежение. Ето започна и втория тур за Петко Петков. Добре изпълни. Също и на косъм буквално. Но тук, тук, ето тук. Добре ни причини добре скоростта и... със сигурност доста ще му попречи върху неговите амбиции за водещите места, тъй като вероятно ще бъде занулен от съдиите. Жалко, наистина добър пилот. Петко Петков и то със също по-нестандартен автомобил, BMW 46 M3 с 540 конски сили, но едно не може да удържи мощния звяр. До тук беше добре, тук също Брани не е отгледал стила също, но сега вече се насочваме към следващия съседател. Това е също Нетко Бойоклиев, по-известен като Базата, с номер 44 от автомобилен спортен клуб Търново Моторспорт. Също много съседатели на този клуб.
преминаването. Емет Кубо и Плиев с BMW 30-8. Края обаче. Може би не прецени. Ако преди финала, опитен състезател с многократни подиуми в Белгия Дрифт Чемпионата. Приемам още веднъж на повторение обиколката на Нетко Бойклиев от Търново Моторспорт. Припрямо започна в началото и така и финишира. Надявам се, че във втория рън ще внесе необходимите корекции и ще видим най-доброто, на което е способен. Публиката очаква все по-зрелищни изпълнения. Това е след Петко Петков. Отново румънски състезател. И отново грешка на Адам Клаудио, който въпреки грешката, аплодисменти за малата надежда на северната ни съседка. Клаудио явно има проблеми със своя автомобил. Стартира по-късно от предвиденото. Виждате какво младо момче е, тинейджър. Май не се яри достатъчно, но кебабчета ми се струва. Така, повече физическа сила. Ето, макар и на... с помощта на част от маршалите и стюардите, Адам Клаудио от Румъния напуска. Интересен момент от надпреварата и това, разбира се, го има в играта, случва се и при най-добрите. Бъдещето обаче е пред този румънски млад състезател Адам Клаудио. Направиха жест към него организаторите, доста по-късно стартира, сега отново му дараха шанс за още една обиколка, но видяхте тук. Адмирации за това младо момче. Сега най-вероятно ще направи втория си тур на Нетко Бойклиев или... Нетко Бойклиев е на старта, готов за втори квалификационен етап. Точно така. Просто бе пуснат румънеца да опита да навакса изоставането си. Не успя, но, както казахме, доста е млад. Бъдещи възможности пред него. Сега втори тур за Нетко Бойклиев. За съжаление и този път не успя. Напрежението явно му е повече. Що, Шамаря? Втора нула, за съжаление. Няма да го видим в топ 16. И това със сигурност, както каза току-що Ваня Стефанова, главния организатор, ще го изхвърля от топ 16, които стигат до финалните битки. Въпреки това, заслужени аплодисменти за Нетко Бойклиев, по-известен тук сред публиката като Базата, с номер 44 от автомобилен спортен клуб Търново Моторспорт с BMW E32-8. Виждате и вторият мотор да се оказа от най-успешните. И няма да го видим сред първите 16. Атрактивен състезател с доста фенове на трибуните. Видимо бе недоволен, нормално. Квалификациите в клас Pro 1, втория кръг от националния дрифт шампионат България 2019. Това прекъсване се наложи заради
разлято масло на пистата, което се оказа доста сериозен проблем и се доста време стюарди и марчари се опитваха да направят стабилно трасето с пясък и други поддържащи средства. В крайна сметка, след доста голяма пауза, успяха, минаха два теста автомобила и прецениха организаторите, че вече всичко е нормално и на преварата може да продължи. А тя продължи с втория кръг на Нетко Бойоклиев. Втори рън, който в първия не се представи по най-добрия начин, но във втория сравнително добре успя да премине дистанцията от 680 метра и да изпълни всички компоненти. Ето ви следващия на старт. Както ви казах, това е Костадин Патриков с номер 77 на вашите екрани. От автомобилен спортен клуб Търново Моторспорт с BMW E32-8. Доста атрактивен дизайн на автомобила. Избрал Костадин Патриков. Добър първи ран за него, със сигурност известен в дрифт средите, с първо място в Северната ни сетка Румъния през 2015 година. Неговият автомобил е BMW 32-8 M5 с компресор. Виждате сега на забавен каданс. 81 точки. Чисто преминаване и със сигурност добър точков актив за Костадин Патриков и сериозна крача към топ 16, класирана към финалите в неделния ден. Те са при професионалистите, предстоят много интересни имена в стартовия списък. Само след един състезател ще видим и многократния шампион на България, Красимир Стефанов, който е и баща на голямата ни надежда Кристалина Стефанова, която вече видяхте в прякото ни предаване преди това. Сега втория рън за Костадин Патриков с BMW E32 8M5. Очертава се и той да е стабилен и със сигурност ще го наблюдаваме в неделния ден сред най-добрите 16 в клас Pro 1. Точно на финала обаче видяхте какво се случи. Господин Патриков е тук с подкрепата на Комтрак, автомога и сервиз за камиони. Сега ще видите още веднъж на повторението, като че ли се отпусна точно на финалната права и 82 точки от втория рън на Костадин Патриков. Закачи един от предпазните конуси. Мисля, че това няма се отрази на точковия му актив и с оглед на стабилната първа обиколка ще го видим в топ 16 при професионалистите утре. Следващия стартовия списък е Добромир Луканов с номер 62. Ето видяхте. Точно така, Добромир Луканов от автомобилен спортен клуб Дамасцен Алба от Варна. Със своето BMW E36 влиза в своя първи рън с голяма спортна злоба. Измина се също на сантиметри от конусите тук. Много добро темпо, добър тайминг. Доста мощен автомобил. С 500 конски сили. Виждате сега повторението на Добромир Луканов от автомобилен спортния клуб Дамасцена Алба от Варна с BMW E36. Също с няколко добри класирания през миналогодишното издание. Завърши на второ място във първия кръг от националния дрифт шампионат. Очакваме по-добро представяне от него във втория рън. Ето го и старта на втория тур на Добромир Луканов. Да видим сега и още по-чисто ще направи преминаването на това трасе. От на международния панел в Пловдив. Там още веднъж квалификации за втория кръг от българския дрифт шампионат, които наблюдавате в пряко ефира на Beyond Action TV.
професионалисти, клас Pro 1. И първо предстоят интересните имена тук. Най-добрите дрифтери у нас. По-силен втори ран за Луканов. Също с амбиции за топ 16. Тук наблюдавате повторението му. Сега вече трябва да наистина да се съсредоточим внимателно върху пистата, тъй като предстои старта на номер 22 Красимир Стефанов. Многократният шампион на България. Един от най-опитните дрифтери у нас. Също от автомобилен спортен клуб Дома Сцена Алба. С много призови класирания. 2010, 2011 и 2012 година шампион на България. През 2012 също е шампион на Рона на DSB. Сериите през 2013 първенец на Red Bull Car Park в дрифта. 2016 година вице шампион на румънския дрифт шампионат. 2017 вице шампион на дрифт България. Жалко обаче, тук не успя Красимир Стефанов да покаже класата си. Надявам се, че ще го направи в втората обиколка, тъй като първата, така или иначе, не мина по сценария, който се бе начертал. Виждате и технически възможности притежава, но явно ще ги видим във втория рън. В първия. Сега ще видим внимателно повторението. Какво се случи тук? Стефанов се състезава за автомобилен спортен клуб Дама Сцена Алба. Ето видяхте. Без коментар. Дори при най-добрите се случва. Управлява отново автомобила на дъщеря си. Nissan S13 GC. Автомобила, с който се състезава Смир Стефанов, е насал S13. Ето видяхме и Кристина в клас Pro 1. Ето сега да видим втория мотор, обаче започва далеч по-добре. Определено амбициран. Тук е изпълнено и правилно компонентите. И класата си е класа. Тук вече виждаме. Наистина майсторство. И Красимир Стефанов. И получава и аплодисменти от публиката. Заслужени. Още веднъж сега ще наследим една от най-добрите обиколки тук в клас Pro 1. Красимир Стефанов с номер 21. С Nissan S13 21Z 470 конски сили. Обаче умело направляване от опитния Красимир Стефанов. Трикратен шампион на България и многократен първенец в много международни напревари. На старта е Тимо Георгиев с Nissan S14. Той Джейзи.